Здравейте, с посвета и у нас в четвъртък. 1472 са новите случаи на коронавирус в страната при направени 8738 PCR теста. Това означава, че 16,8 на 100 от изследваните са положителни за денонощието. В болница са настанени 1732 души. Излекуваните са 184, а жертвите на щама 29. От днес маските стават задължителни на открити обществени места, но само при струпване на хора и там, където не може да се спазва дистанция от метър и половина. Без маска могат да са спортуващите, клиентите в местата за хранене и в питейните заведения, както и водещите и гостуващите в телевизионни предавания. Децата до 6 години също могат да са без маска на открити обществени места. В този момент хора, които са против новата заповед, се събират пред Здравното министерство, за да изразят недоволството си. Те не искат носенето на маски на открити обществени места да е задължително. Според протестиращите, маските са по-скоро вредни и дори могат да увредят психическото здраве на хората. София за сега не се планира въвеждането на нови мерки. Сегашните са адекватни и достатъчни. Това каза в студиото на Денят започва столичният кмет Йорданка Фандъкова. Тя обясни, че общинските многопрофилни болници са в стабилно състояние. И още от днес ще бъдат пуснати резервни влакове в пиковите часове на най-натоварените метролинии. Фандъкова увери, че в момента не стои въпросът за затваряне на града заради разпространението на пандемията. За да се ограничи заразата, е важен контролът. От началото на седмицата колегите от столичния инспекторат и полицията провериха над 1060 търговски обекти и има само 4 акта за неносене на маски. В градския транспорт, отново от началото на седмицата, там проверките се осъществяват от Центъра за градска мобилност и полицията, има 17 акта за неносене на маски. Пленумът на Висшия съдебен съвет заседава днес. Първа точка от дневния ред е обсъждане на обращението на съдиите в България, с което се иска решение за стартиране на процедура за отстраняване на главния прокурор, както и реакцията от страна на прокурорите, които се обявиха в негова защита. За първи път висшите магистрати у нас ще излязат и със становище по доклада на Европейската комисия за върховенството на закона, който излезе преди 3 седмици. Пред сградата на Висшия съдебен съвет има засилено полицейско присъствие. Демонстранти в този момент са там, за да поискат оставката на главния прокурор. Виждате картина на живо. И към новините от Испания, която стана първата страна от Евросъюза, отбелязала над 1 милион заразени от COVID-19. Заради ръста на новозаразени през последните няколко месеца, правителството в Мадрид въведе строги ограничения в опит да избегне претоварване на болниците. Смъртните случаи в Испания са вече близо 34 400. Депутатите са разделени по начините за справяне с ситуацията. Крайно дясната партия ВОКС внесе вот на недоверие на премиера Педро Санчес, а централното правителство многократно влиза в сблъсък с регионалните власти по въпроса, кои са най-подходящите мерки срещу вируса. От полунощ Ирландия въвежда най-строгите мерки в страната, подобни на предприятите през пролета. Италия регистрира 15 200 новозаразени, най-голямо увеличение за ден от началото на пандемията. Кралското семейство в Нидерландия поднесе извинения за ваканция в чужбина, въпреки новите строги мерки на правителството за овладяване на заразата. Германският министър на здравеопазването Йенс Спан се самоизолира, след като даде положителна проба за COVID-19. Тестовете на британската ваксина на AstraZeneca и Оксфордския университет ще продължат и след смъртта на доброволец в Бразилия. Според BBC, самият починал не е приел експерименталната ваксина. Директорът на американското разузнаване Джон Радклиф заяви, че Русия и Иран са се опитали да се намесят в предстоящите избори за президент в Съединените щати. Според Радклиф, Иран стои зад изпращането на заплашителни имейли с цел да предизвика социални вълнения и да навреди на президента Тръмп. Става дума за избиратели на демократите в най-малко 4 щата, включително Флорида и Пенсилвания, които били заплашени да гласуват за Доналд Тръмп. Съединените щати няма да оставят без последствия новите опити за чуждестранна намеса във вота, предупреди шефът на американското разузнаване.
Така се разделяме. Новините в развитие ще откриете на сайта ни bnt.news.bg, както и в мобилното ни приложение. След секунди актуална информация за времето ще получите от Павлета Терзийска. Здравейте! Тази сутрин на места в котловините и низините има мъгла, която ще се задържи за по-дълго по поречието на река Дунав. Минималните температури днес са между 2 и 7 градуса, по-високи са по Черноморието. През деня ще е предимно слънчево, времето ще се затопли и към следобеда ще е между 19 и 24 градуса. Малко по-ниски ще се задържат температурите в районите с по-трайна мъгла. Утре и в събота ще остане предимно слънчево, но и с сутрешни мъгли. Затоплянето ще продължи и дневните температури ще надхвърлят 20 градуса, на места ще достигнат и до 25-26. Съществено ще е повишението на температурите и в планините. След обяд в неделя, главно в западната половина от страната, а в понеделник на места и на изток ще превали дъжд. Такава е прогнозата за времето. Хубав ден!